Здравейте, това е кухнарското шоу. шоу. Сега малко ще готвим. Ето малко Торта, торта, сега малко хамбургери. диаманти. малко по-желязно пиле, меч. Малко моркови. Да придобие по-такова. Малко и По-тестян вкус ще и сложим и златни малко. моркови. Ето малко ябълки. Виж, аз ще пусна магма крем. Ето малко превали. Малко крем за Ето стягане. малко ябълки. Малко ключки. Малко хляб. И малко отрова. Малко ябълки. Аре, още малко мисценци ще фърлим. И дай сега. Последната Чакай, съставка. нема. Бръм. Малко блокови, малко Ага, печки да сложим, малко лава да сложим. Какво друго? Желязо малко да стегни. И малко от... Така неопечена риба, съндъци да сложим малко да придобие вкус на затварени, лъкови да сложим да Аз ще наслагам малко, по-стегнато. малко по-експи да стане по-хубава от фарата. Малко трива да сложим. Виж, аз се бъркам отгоре. Ама аз слагам трива, Аз се бъркам. Ето малко развалени картофи И да свърши сложим. най-накрая. Чакай малко, още не При мен свърши. Кома? Ко ти е свърши? Отивам за малко... Единя малко ще сложим. Малко, ще сложим малко кучета. Яйца на кучета вътре. Малко диня, малко цветенца, малко семена, малко картофи. Мале, зрителите виждат кози мвах аз. Малко развалени. Таратайки. И малко експи. Динги. И най-накрая тези потинки. Та, без това. Така. Да хвърля малко бронята. Стринга да хвърля малко, да придобие малко по-хубав вкус. Малко пажена за тестяна форма. Малко решетки за по-здрава форма. Малко дърва да ви се нагъчкат работите. Забити. Малко седла на коне. И така, малко магма купови, малко колички, релси и след това следват полшанките вече. Не ми по какви фъркам. Малко enchanting table. И като приключиш, кажи. И малко TNT. Оп. Айде, Приключи ли? Да ви избухне корема поне. Бум. Я искам така полшанка. Ма аз я хвърлям. Дринчи ми не на мен. Така, малко по-хубав вкус да придоби. Аз съм бавен вече. Да. Да, бавен съм като кон съм бърз. Да хвърлям. Идва тук, Пешо! Разболях се! Болен съм от скорбут помощ! Това се отварата, умирам! Болен съм от скорбут помощ! Доно, това е за здравител е. Бързо идва за заздравител. Дай да ма заздравиш. Хвърли една да е. Заздравима вече. Не би толкова много. Аз манджа. Айде, после обирам и манджата. Чакай само да нахвърлям последните. Бързо. Спит. Дай се коста. Чакай. Опа, ганда сте. Опа. Какво е това? Сега ще изям супата, наблюдавайте. Как можа да изидеш, бе, Пешо? Я взимах. Глави ти трябва да се за мен, аз много обичам глави. Чакай, ще опробвам да те оседлая. Да, ма какво правиш, ма? Да те оседлая. Виж какви бронички си имам аз. Ти нямаш такива. Имаме диаманти, кой ще кажеш? Да. Богат съм. На витамин B6. Как ще мога да си долаеш, ма? Си говоря малко картофи. Добре. Тук си вървам. Малко и златни пъчки си вървам. Ето тук си върва пък. Мале с златни пръчки. С кофи лава ще си върва тук. Да. Не пипаем. Аз не пипам, аз съм отвънка. Ето тук една кофа лава аз си слагам. Съвари. Искам си кофичката. Кофата си я искам. А ти още една лава. То ти стига една. Ще много време се върват с лава, бе. Пах ти лавата. Добре, вече ще ползвам лава винаги. Обирам ти пържолките да ни изгорят. Аз тук се разтоваря в честа.
Майко ли ми? Майко ли ми? Мали. И аз трябва да се разтоварвам. Не. Така си върна работи. Славата, видя обаче като се опечат, какво става? Така. Само те питам. 2%! И това ще бъде за нашето готварско шоу с опечени картофи. И бавни картофи. И тадам, това е разпекта. Е, Коста, аз съм празен. Ще ги свърли. И това ще бъде за нашето готварско шоу. Чакай тук. Така, да обирем всички печки, да ни вземем да гръмнат печките. Така, да обирем, така. Махна си кофта. Ари, мама ти. И обрахме и последното. Онои, да ни взема да изгорят. И това беше за нашето готварско шоу. Чао, Пешо!